извънна тема, извънна тази случай. Новините с този репортаж. Що? Не. Единственото, по което можеш да се тръгне в конкретния случай, това е оборудването, което е намерено по самото тяло. Оборудване, което е на парашутист, трябваше да се изчисти версията, нали, от дали е парапланерист, дали е някой любител. Или в случая беше смисъл оборудване на военен. Установихме, че тези номера отговарят на самолет Су-24, който е бил с двама пилоти. Това, което успях да разбера за случай, е, че е имало инцидент в района на Змийски остров, при който самолета, нали, е бил унищожен или повреден, пилотите са катапултирали. ДНК експертизата бе категорична, че това е именно пилота, който е изчезнал преди време вследствие на военните действия в Украйна. Чрез контакт с наш служител, който се занимава с парашютни скокове и с военни пилоти от военновъздушните сили на България, се установява, че действително това е екипировка на военен пилот. А по номерацията на екипировката и на дрехите се стига до извода, че най-вероятно пилот е от Украйна.